На 30 юни жители и гости на Челопеч отпразнуваха празника си през Света неделя. В неделния ден в парк Корминеш се събраха множество жители, гости и приятели на Челопеч за организирания празник. Паркът едва побра желаещите да празнуват. Официални гости на празника бяха ръководни кадри и представители на големите предприятия от района, кметове на съседни общини, общински съветници и други. Водещ на програмата беше актрисата Албена Михова. Тя поздрави всички с празника. Празникът започна с издигане на знамето на Челопеч от знаменосците на основно училище Свети Свети Кирил и Методий под звуците на химна на селото в изпълнение на вокална група Средногорски Звън Джуниор с ръководител Невелина Сараджова. Празничната програма откриха младите танцьори от танцова формация Димитров от Нова Загора. Момчетата разлюляха сцената на Корминеш и предизвикаха бурните аплодисменти на публиката. Програмата продължи с поздравителен концерт на Свилен Тодорински. Изпълнителят поднесе китка народни и популярни песни, подкрепен от камерна танцова формация. Пред сцената се извиха кръшни хора. Приветствена реч към всички присъстващи отправи кметът на община Челопеч Алекси Кесяков. Той благодари на всички, допринесли за организацията на събитието и пожела на гостите приятен празник. Ние, челопечени, сме умни и практични хора. Правиме си сметката, че вместо да почитаме един, по-добре да почитаме всички свети. По този начин през годината, ако добре сме се представили на този ден, имаме правото и възможността да се помолим на всеки и да получим очаквана от нас помощ за нашите дела. Затова сме избрали и днешния празник на този ден. Благодаря на всички, които са тук и ще почетеме заедно си свети, за да може цялата година да ни бъде успешна и ползотворна на всички присъстващи, разбира се. Нека да се повеселиме и да почетем си свети. Честит празник! По стара българска традиция беше приготвен и празничен курбан. Негов майстор беше шеф Илиан Алексиев. Традиционното ястие беше осветено от отец Спиридон и раздадено на присъстващите за здраве. Организаторите се бяха погрижили и за мълчуганите. Имаше аниматори и забавления и за най-малките, които можеха да скачат на батут, да играят организирани забавни игри. А най-забавната игра беше с пяната, където мълчуганите хем се забавляваха, хем се разхладиха. Празничната програма продължи с изпълненията на куйнарска духова музика. Въпреки високите температури, кръшните хора изпълниха пространството пред сцената. Изненадата за празнуващите в концертната програма беше изпълнителката Емилия. Тя накара публиката да танцува пред сцената и пее заедно с нея. Празникът продължи до късните следобедни часове, а празнуващите получиха поздравителни адреси от национални и местни институции и фирми.